Здравейте, аз се казвам Дени и искам да ви споделя какво Исус направи за мен в живота ми. Аз 33 години живеех в окултна среда, в семейство, което изповядва окултизъм и New Age вярвания. Самата аз се занимавах с това от 15 годишна, но никога не стигнах до познаване на Бога до момента, в който не се смирих и не попитах Господ наистина какво е истината. И това ме доведе до кръста на Исус Христос. Това, че Той наистина ми се разкри и ми даде Святия Дух, чрез когото ние го познаваме. Защото Той е пътя, истината и живота. И никой не стига до Отца, освен чрез Него. Амин. Здравейте, аз съм Стефи. Аз съм Божието чудо. Родена съм напълно незряща, но и лекарите не са давали надежда, че аз ще виждам и ще се оправя в моят живот. Но Божията милост и молитвите на много брати и сестри, Бог точно заради на операцията ми каза да, тя ще бъде изцелена и в момента аз виждам. Благодаря на Бог за това, което е направил в живота ми, че ме е привлекал към себе си. Благодаря му за неговата любов, милост и за това, че ми дава сили да вървя напред. Слава да бъде на Исус Христос, нашия Господ. Здравейте, аз съм Дани и от около 4-5 години някъде съм в вярата, като Господ е направил много неща за мен и продължава да прави всеки ден. Но така нещо, за което се сещаме, че ме освободи от много силна зависимост от тютюнопушене. Буквално съм пробвала да спра цигарите по всякакъв начин, с хапчета, без хапчета, кашлях много от пушене. Но Бог ме освободи в един ден, в един миг от цигарите, както и от алкохолна, не знам дали беше зависимост, но мисля, че беше. И да, и от окултизъм, бях в окултизма, но Бог ми се откри, Христос е пътя, истината и живота. И му благодаря за това. Слава на Господ. Здравейте, аз казвам Боян и от няколко години съм вярващ, като започнах да ходя при няколко години в църква вяра, защото случиха се някои неща с баба ми и тогава майка ми каза и започнахме да ходим и от тогава съм вярващ. И благодаря на Бога за това нещо. Амин. Здравейте. Бях в New Age преди, при Дънов и на много места, но накрая се оказа, че всъщност Исус е път, истината и живота и аз повярвах и започнах да ходя на църква. Здравейте, аз се казвам Георги. Аз играх футбол, тренирах футбол, в смисъл бях в идолопоклонство към футбола, в смисъл това ми беше смисъла на живота и мечтата. И имаше един момент, в който бях започнал да хода на врачка, в смисъл не платена, ами приятелка на майка ми. И бях започнал да си мисля, че всичко е предначертано, нали, каквото ти е писано, това ще стане. По този начин дявол беше ме заблудил, докато в един момент бях се контузил, в смисъл тя беше ми оказала, че имам 2-3 контузии, докато се чувствах здрав. И ми каза, имаш 2-3 контузии. Аз си тренирах, нищо не усещах и след около половина една година изведнъж някаква слабост в кръста почнах да усещам. След време се оказа, че имам дискова херния, още една друга контузия. И други неща ми казат. Първо се сблъсках с силата на дявола, защото дявола също има сила и брачките са от дявола и могат да предричат някакви неща, но това е от дявола, това не е от Бога. За жалост има голяма заблуда в нашата страна да си мислят, че брачките са от Бога. И когато се контузих, тогава бях в най-тежкия период в живота ми, бях в депресия, защото футбол не беше смисъл на живота и не можех да си представям живота без футбола. В същото време треньора ми, който ми беше по това време, умря, изведнъж получи инфаркт или инсулт, докато е бил в едно заведение вечерта. И имах голямо чувство на вина, защото той много ме подкрепеше и ми помагаше, но аз не се представях добре на мачовете, на тренировките. Отделно и контузията, не можех да се докажа, нали, просто исках да докажа, че той е прав, че мога да се справя, но поради контузията така и не можах. И двете неща ми събраха, и контузията, това, че мечтата ми някакси се отдалечаваше от мене и смъртта на треньора ми също. Голямо чувство на вина дойде в мене за това, че не съм... В смисъл, защото тогава живеех в чужбина в Испания, тренирах, нали, в един нискодивизионен отбор. И има голямо чувство на вина за това, че не съм се представил по-добре, не съм
не съм оправдал вярата му в мене, защото наистина той беше човек, който много вярваше в мене, а пък около мен не виждах толкова хора да вярват в мене. И реално осъзнах този човек колко много направи за мен, нали, когато умря. И има голямо чувство на вина за това, че никога, нали, не му благодарих така от сърце, така, нали, треньора, благодаря ви за всичко, което направихте за мен. Простете ми, че научих достатъчно езика, защото по това време научих, в смисъл се оправдавах и научих испански, виках си първо да почна да играя добре на тренировките, после ще почна да уча и езика, ще наблегна на езика, пък ми казаха, включително и той, че езика е много важен. Нали, това е едно от най-важните неща, трябва да учиш езика, за да играеш футбол, нали, да се справиш добре. Има голямо чувство на вина заради това, че, нали, не положих всички усилия, които можех да положа, за да му се отблагодаря. И започнах да се замислям дали някой ден ще го срещна след смъртта, дали има живот след смъртта, дали ще мога да го срещна, да му благодаря един ден, да срещам отново за всичко, което направи за мен, за вярата му в мене. Защото тогава бях първа година при мъже, а пък аз бях от най-малките и в смисъл, как да кажа, в чужда страна, нали, другите са по-големи от тебе и някой човек, който е испанец, пък аз българин, нали, ние сме малко по-така, някои хора да ни приемат по-надолу, защото сме българи, пък те са испанци, но той вярваше в мен и ме подкрепеше, макар и така. И да, исках да разбера дали има живот след смъртта и започнах да търся в интернет, да чета разни книги, разни неща. Даже бях започнал да чета едни неща, свързани с New Age, както каза момичето. И аз бях чел една-две книги, даже малко спокойно ми дойде, защото там пише за прераждане, нали, такива неща. И това малко му успокои, викаме, значи някой ден ще се засечем, ще се срещаме с треньора, ще му благодаря. Даже Библията бях почнал да чета, но така не повярвах от все сърце и мина известно време. Наистина бях тогава в най-тежки период, бях на дъното, бях депресиран и бях влезнал в един християнски форум и там почнах да питам хората, разказах им това за врачката и много други неща и Бог ми даваше чрез тези хора отговор след отговор чрез Библията. Цитираха ми стихове от Библията, Бог просто ми даваше отговор, в смисъл след отговор. Много въпроси имах и ми отговаряше на всичките въпроси. Аз бях шокиран как Библията ми дава отговор на всичко и почнах да чета Библията, да се моля. Повярвах в Бога и имах една болка, просто чувство на вина, Бог я отне, все едно никога не съм имал, включително и в футбола, защото с дисковата херния осъзнах, че явно до тук ми е пътя с футбола и Бог има друг път за мен, нали, да го следвам, да живея за него. И така свръхестествено освободи Бог, че все едно никога не съм играл в футбол, някакси аз не си представях живота без футбол, но в този момент той отне това цялото от мене, все едно не съм тренирал футбол, аз мисля, бях тренирал 10 години, сигурно и повече, някъде там. И така Бог отне тъгата ми, отне болката ми, отне чувство на вина, което имах за треньора, отне пристрастяването ми към футбол и ме освободи и ме избави от дълбоката яма и ми даде нов живот. И благодаря на Господ Исус Христос за жертвата му на кръста, за това, че умря за нас и възкръсна и сега ние можем да се спасим, да се покаем и той е единствената ни надежда. Амин. Здравейте, аз се казвам Пепи. Искам да разкажа как повярвам в Исус. Бях на 16 годишна възраст, че с дядо ми и баба ми. Те се молиха за мен, бях много палево дете и не исках да приемам вярата в Исус. Но чрез дядо ми и баба ми, чрез тяхните молитви, Господ преобърна живота ми и аз разбрах истината и приех Исус и разбрах, че Той път е истината и живота. И те насърчавам, приятели, ако слушаш това видео, знаеш, че Исус те обича, че Той път е истината и живота и че Той е този, който може да изцелява, Той, който може да променя съдби, Той, който може да променя животи на хората. И да знаеш, че Исус те обича. Благословен бъди.